Здравейте на всички! Това е шоуто От вас към нас! Аз съм Ели. Аз съм Дени. И днес имаме ущо! Тези писма ги взехме пресни от преди малко. От фурната, да. Първото писмо е от Мичо Мичката 333. Мичо Мичката ни пише... Мичо Мичката ни пише: Здравейте на всички! Аз съм Мичо Мичката 333. Казвам се Михаил Драгомиров Ценков. Много обичам да ви гледам. Вие ми давате страхотно настроение. Сега за жалост съм в Англия и не мога да ви гледам. Ще изпусна малко от вас, но ще ви гледам на Фейсбук страницата ви. Надявам се скоро да се върна в България, за да ви гледам и пак да се смея. Вие дарявате хората с много усмивки. До четене, мили мои Ели и Дени. До четене, Мичо Мичката 333. Мичо. Следващото ни писмо е от Сани Мадами 6. Сани, ти ни пишеш 2 точки. 3 точки. Не, 2 точки. Здравейте на всички! Аз съм Сани Мадами 6. Името ми е Санита. Яко име. Второто ми име е Младенова. Номер 6 съм в клас. Оттам идва името ми Сани Мадами 6. И аз съм номер 6. Имаме 48 деца в клас. Така. Майка ми е Искра Бояджиева. Баща ми е Искрен Бояджиев. Много обичам да ви гледам. Вие сте страхотни и много ви харесвам. Сега в момента съм при баба си в Лом и от тук ви пиша. Чудя се, дали да не ви намина в Монтана. Може, ако искаш. С много радост ще дойда. Довиждане от Сани Мадами. 6. Какви са тези реклами? Има по-лесно решение. Добре. Така. И последното ни писмо за днес е от Ladyboy 173. Ladyboy ни пише... Ladyboy. Здравейте! Знам, че името ми е смешно, но всъщност ние сме двама човека. Аз съм Лейди, казвам се Емануела. Бой е моето гадже Истислав. Не помня ли за 117